8-то издание на документалната поредица «Фолклорът» представяме част от експозицията «Имало едно време у дома». Авторите на изложбата са представили мъжките домашни занаяти. От дърво с ръчният домакин правил хурка за любимата, играчки за децата или бастунчета за старите си родители, а от пръчките и корите плетял кошове и кошници. Гледайте документалната поредица «Фолклорът» и ще научите с какви вярвания са свързани лъжицата, масата и защо традиционният човек не е допускал столчето да се поставя обратно с краката нагоре.